поне три пъти е лъган. Един път беше лъган от илюзията на комунизма. Втори път беше лъган от смяната на парадигмата и обещанието, че се отваряме към големия свят, към истината големия свят. Днес сме лъгани, манипулирани от централите за производство на колективен смисъл и обещания за едно светло бъдеще. Това отработи в нашето поколение болезнена чувствителност към това, какво трябва да е изкуството, като последна възможност за компенсация на всичките тези лъжи, които се случват около нас. Стефан, тази сутрин затъпи бяхме по човечите, да видях как си носиш пътната връзка, като последна възможност да се върнеш от изначалната отрова на истината на космоса. И как ни караш на връвчица да се хванеме, да се хванеме за нещо, което не знаем какво, ама то седи в нас и се надявам, че всичко ние го носим и затова сме тук. И затова ни е хубаво. И всичките сте в това опиянени. Стефан ни изправи отново. Аз се почувствах щастлив. Втори път роден като артист, защото Стефан ми даде надежда, че не всичко е загубено. Стефан, знаваш. Много държеше да е бял. Тук правиш препратки към един друг автор, дето ти е син. Да, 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 да. Случайно. Айде, скъде съм се хвалял.